През миналия век в тази полуразрушена сграда кипял живот и детски смях. Все още между пропадащия пот и таван се виждат учебници и вещи, изобщо спомени от онова време. Именно носталгията и любовта към старото училище подтиква петковци да възстановят сградата. Благодарение на вас и на тук една групичка инициатори, почнаха да се събират средства. Петковци, които милеят за Петково и им е мило това село, но има и такива външни, които са учили в това училище. Така че дарители имаме най-различни, да. Сумата, която се събира, не е голяма. Малко над 8 000 лева, но е достатъчна най-старите майстори-строители или както те се наричат каменари да започнат работа. Още повече, че различни строителни фирми им искали за ремонта и реставрацията огромни суми. Е, не искам 120, друга фирма иска 64 000 лева, да. 64 000 лева. Викам за жеста на Петков, ще го направя. Ще не е на тая сума да я направя. За 6 000. Има ли шанс да се възстанови? Надяваме се да се възстанови. В момента правим подготовка за камъните да ги качваме на другия етаж нагоре. Добре, защо го правиш? Ами, просто да свършим някаква хубава работа за селото. Не. И не да дадем нещо от нас. Нашите деца са учили тук. Жената работила тук също. И то си ни е като родна къща. Колкото знам, това е много трудно камък да се зида. Ами, това за нас, които сме каменари, не наплаши. И просто се разтваряме с тази работа. Някой ще каже сега, ти лут ли си да работиш тежка работа за никакви пари? Ами аз съм и пенсионер. Нали ви казвам, тая работа му прави такъв по-здрав и по-жизнен. Парите за цялостния ремонт на бъдещето читалище от сега е ясно, няма да стигнат. Затова петковци се надяват на още дарения, а от община Смолен обещали материали за подмяна на покрива.